В един от най-интересните двубои на кръга, траките победиха Селесао с 4 на 1. Пълен запис на двубоя ще можете да видите в предаването Зона футбол в четвъртък от 20 часа и 45 минути и в петък от 10 часа. Лидерът в класирането Железник постигна убедителна победа с 6 на 0 на Трос на Поляна. Дринг Тим се наложи на логистик с 7 на 4. Борус е разгроми, Бир Хаус е с 8 на 1. Августа и е Тряна завършиха на равно 2 на 2. Галерия победи ударник с 3 на 2. В класирането първи е Железник с 38 точки пред Дринг Тим с 29 и Спортинг и Дикъмпани с по 27.